Здравейте, скъпи хора! Казвам се Тихомир Тодоров и съм на 25 години от град Хасково. Записвам това видео, защото наскоро говорих с директора на един дом за деца без родители и това, което ми каза, буквално ме разтърси. Тези деца живеят с по 90 лева на месец, сума, която нищо не покрива, а системата почти не им помага. Това не е само в моя град, така и в домовете по цяла България. А Коледа просто наближава. Не искам много от никого. Само ако можете, помогнете с нещо малко в някой дом във вашия град. Дали ще бъдат дрехи, обувки, играчки, учебни материали или средства, дори ако имате възможност, каквото ви е по силите. За тях всеки жест е огромна разлика. Тези деца нямат кой да им купи нищо, нямат кой да им направи празника, но ние можем. Помогнете на това видео да стигне доколкото се може повече добри хора, които помогнат. И ако сте гледали до тук, благодаря ви от сърце. Нека тази година ние да сме причината някое дете да се усмихне.